последните 5 години вие знаете, че в най-критични моменти всички ръководства са използвали Димитър Пенев в тежки моменти да помага на ЦСКА и той винаги се отзовава и помага на ЦСКА. И мога да кажа, че съвсем безкорисно, което на него му прави чест. Значи ние смятаме, че той като един дългогодишен, той никога не е бил в друг отбор от на ЦСКА, като сърце и като... Значи ние смятаме, че най-много е постигнат той от всички на ЦСКА и затова му предложихме и той прие да бъде почетен президент на ЦСКА. Не, това не е прецедент в Европа, знаете, че на други клубове също има това нещо. Като почетен президент и Реал Мадрид има и Байерн Мюнхен има и така. Всъщност, тежък ли е момент за ЦСКА сега или? Значи, в тежки моменти, критични моменти, той връща като старши треньор. Значи, в момента е почетен президент, значи смятам, че не е тежък момент за ЦСКА. Някакво развитие. А ще има ли ръководни функции в този почетен пост? Еми, както са ръководните функции на дисциплина на Бекенбар, също ще бъдат и за него в ЦСКА. Така, то е ясно събитие за какво е, но намираме се на 200 метра от място, където ЦСКА иска да го превърне в модерен стадион. Няколко думи, аз не съм ви чул по темата да кажете официално пред мен. Значи, ние смятаме това да направим една така голяма дискусия официално и да направим дискусия специално за новия стадион. Искам категорично да заявя, че това, което беше лансирано в медиите, че ще има молове и темпове, няма да има, ще има търговски площ, но няма да бъдат молове. Значи, нормално е в едно съвременно, нали, съвременни бизнес план, като се правят, да има търговски площ, за да могат да връщат инвестиции. Значи, няма кой да финансира 100 няколко милиона евро, без да има откъде да се възвърнат тези пари. Като става въпрос за частни инвестиции. В същото време на базата на Панчерова май вече действате и правите ремонти и гледам терените правите. Значи в момента на базата на Панчерова се изграждат възстановяват се стари два терена, прави се трети нов терен и се изграждат 6 нови събрекални, като ми смятаме, че до един месец ще бъде приключено. Твърдите старите събрекални се... Те се бутнаха и в момента се правят съвсем нови събрекални, столова и всичко това, което е необходимо. Конференции, зали и така нататък. Но като откриеме Панчерова, ще ги покажем да видите.